След сериозна подготовка през последните два месеца групата от националния мобилен модул по КИС беше сертифицирана и получи разрешение да замине за Ирак, където да изпълни задачи по осигуряване на всички комуникации на мисията на НАТО. Времето е разделно. Всички виждаме, че след действията на Израел и Хамас във всички арабски държави движения, подобни на Хамас, сериозно се активизираха. Не прави изключение и Ирак. Така че временно там са въведени нови мерки, много по-строги мерки за сигурност и за безопасност на личния състав. Прегледани са и са усъвременени и плановете за бързо изтегляне при необходимост. Така че за разлика от досегашните ви участия, ще се наложи най-вече на вас, госпожо майор, като командир и на всички участващи, много по-строго да се придържате към правилата и процедурите за безопасност. От друга страна, с участието ви в редица национални и международни учения, вие доказахте, че имате необходимите знания и умения, за да може ефективно да използвате техниката, която ви е поверена. И както всички ние знаем, в основата на всяка успешна военна операция стои навременната, пълна и достоверна информация, а това е основната ваша задача – да гарантирате на щаба и на командването, които вземат решенията, точно такъв тип информация, с която да опазите живота и здравето на състава и да създадете имидж не само на българската армия, на България като цяло. Командир на групата е майор Ива Иванова, която гарантира, че хората са мотивирани и добре подготвени. Запознати сме с обстановката в Ирак. За щастие в момента там, където е щаба на мисията, няма ескалация на напрежението. Ще работим в международна среда, както винаги сме работили до сега. DCM Foxtrot е натовско формирование в България. Подготвени сме, били сме преди това на тази мисия до сега два пъти. Така че запознати сме и не очакваме да имаме проблеми. Старши сержант Георги Тодоров служи в националния мобилен модул по КИС от 6 години. Има мисия в Афганистан и друга в Ирак. Той разказва, че подготовката за мисията е стандартна и се извършва по план, спуснат от командването. Готови са за всякакви ситуации и за това не очакват изненади, с които да не могат да се справят. Повечето от екипа са с опит в мисии и бързо се сработват. Имаме един човек, който нямат опит от мисии, но по време на подготовката показаха, че са напълно подготвени за предстоящата мисия. Относно екипировка сме комплектовани на 100%. Страхотен сапорт от СКС, от цялото командване, така че мога да кажа, че мога да тръгваме много спокойно екипирани напред. Полковник Диана Янева, командир на мобилната КИС, изпрати групата с думите, че не бива да забравят, че с всяко тяхно действие защитават пагона и честа на българската армия. А подчинените и си пожелаха успешно завръщане. Най-важното е цялата група, която виждате тук, до година през април да се върнем живи и здрави. А вие какво си пожелавате? Само здраве. Само здраве на близки, на всички хора, свързани с нас, защото те страдат най-много. За пореден път ще бъдем далеч разделени. Според плана на съвместното командване на силите, групата трябва да замине на 8 ноември, а се очаква да се завърне на пролет.